Срещата ни утвърждава силното партньорство между Франция и България в жизненно важни области, като енергетиката, сигурността, отбраната, търговията, културата и селското стопанство. Като членове на Европейския съюз и НАТО, нашето тясно сътрудничество не само укрепва и гарантира сигурността на нашите две икономики и общества, но и на Европа като цяло, а също и нашето трансатлантическо сътрудничество. Девизът на нашата държава е Съединението прави силата. Unité fait la force, което в днешния динамичен свят изглежда по-важно от всякога. Ето защо българското правителство и парламентарното мнозинство в България ще продължат да подкрепят Украйна и нейния народ, както чрез националните усилия, така и чрез международните форми на сътрудничество, структурите на Европейския съюз и НАТО, толкова дълго, колкото е необходимо. Ето защо България е изпълнила вече целта за 2% от брутния вътрешен продукт като разходи за отбрана и продължава да го прави, укрепвайки собствените си способности и включвайки се в структурите на източния фланг на НАТО. Ето защо България продължава да провежда национални реформи в редица сектори, за да повиши конкурентоспособността си, инвестициите, енергийната сигурност, образованието и иновациите, за да укрепи европейския и трансатлантическия път на България, който вече е необратим. Подготвяме се за присъединяване към еврозоната за 1 януари от 2025 година. И след като се присъединим към Шенгенското пространство от следващия месец, ще направим всичко възможно, за да успеем да преодолеем и последните възражения на Австрия по отношение на сухопътните граници в зоната Шенген.